Есента на 2002 бе поредната, в която жребият в евротурнирите изправи ЦСКА срещу големите състави на Стария континент. Началото бе дадено срещу Динамо Минск. Без право на грешки идва убедителното 4-1 при гостуването в Минск. Реваншът е повече от протоколен и затова и резултатът не е така убедителен. 1-0 в София.